Team building. Комендант Белев поглади изкуственото си коремче под червеното пълто. След обилната вечера коланът съвсем му стягаше. Дразнеше го и изкуствената брада, но въпреки това беше в отлично настроение. Това, което прочетох, е разказ от книгата 12 фантастични разказа с неочакван край. На гости в студиото на Сторбеге са ми авторите. Делян и Стоян. Здравейте! Привет! Имате невероятно чувство за хумор, невероятно въображение. Разкажете ни как се вдъхновихте да обедините индивидуалната работа в обща книга. Ми, ме ми, ми хрумна този разказ, който започнахте да четете Team Миналата година ми дойде сюжета. Написах го, изпратих му, защото знам, че той много се вълнува от литература. И малко по-късно, може би след 2-3 дни, той ми изпрати първия си разказ, който е писал в живота, ако не се. Аз бях на морето, той не беше на морето. И така, онлайн, започнахме всъщност да пишем и постепенно аз пишех един, той пише друг. И накрая решихме, че мога ги да обедини в този сборник, защото са много близки като като отношение между нас и към, съответно, към света. Вие сте приятели в живота? приятели сме. Само приятели сме. А какво ви различава тогава в писането? Има ли някаква така разлика по линията на писането? това ще кажат хората, които не четат. Предполагам, че има. А... ме ми харес повече да чета неговите неща, отколкото. Аз повече <сът> <са, сът> неговите. Еми, това е приятелство. <сът> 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 а, а то това не е до приятелство. <сът> а добре, твоят първи разказ е Team Building. От, как се казва? Моят първи е Ой. Добре, интересни заглавия. Те са всъщност първите два в книгата. Кои са вашите герои? Запознайте читателите с тях. Ами, нашите герои са на първо място обикновени хора, като цяло, които са прецакани от живота, да се <laughs> каже. Или в хода на сюжета биват по някакъв начин прецакани, нещо лошо им се случва и като цяло но да не издавам много от сюжетите. Да, общо взето, човек, който може да не е винаги обикновен, но някой, който е попаднал в въртопа на едно не до там хубаво бъдеще, да го наречем. Тоест, разказите са, не знам доколко нали, трябва да говорим за хумора като основен. Там те са дистопични, т.е. че има хумор, има. Ама той. Далеч е единственото в. А, на места са тежки разкази, да, дистопични са. А добре, как постигате всъщност а, гениалното в литературата е да има изненада. Вие сте постигнали неочаквания край, това е най-хубаво за читателя, да не очаква какво ще се случи. Къде е тайната всъщност да се намери това неочакваното? То те повечето хора, нали, ако ги си ги представите като някакво литературно произведение, той крайен винаги е неочакван. В смисъл, първо никой не го желая. Второ идва обикновено неочаквано. Не знам, не знам дали гениалното в литературата е това. Или по-скоро да създадеш образ, който. А, Читателят да иска да се среща отново и отново с него, въпреки че знае, че края му е очаквам. Ние сме много далече от това сигурност. И писателите, които могат да го направят, се сбърт на пръстена над ръка, сигурно, които наистина те карат да ги четеш всеки път отново и отново. Ние сме много далеч от това, но пък, да, именно очаквам край, обещавам ви, че поне половината от uh, разказите няма да им светите края, а другата половина. Другата половина е възможно, но възможно е да не се сетите. И така. От кои автори вие черпите вдъхновение? Той от мен, че. Да, взаимно си харесвате творбите, което е много хубаво. Най-вече фантасти. Обичам Рей Бредбери, Стивен Кинг, Джеймс Бауърт, напоследък не особено любим автор. Но. Също и класиците от фантастиката, не само автори на разкази. А, ако трябва да се върнем към предния въпрос, аз бих добавил, че лично за мен е много неприятно да чета предвидими неща. Да, и също и да не да знам да гледам какво ще се случи нататък. още в началото. Така че за мен е просто абсолютно задължително да се опитвам да измисля нещо по сей момент, което да изненада читателя, понеже знам колко е неприятно да четеш и да знаеш какво ще се случи през цялото време и накрая да останеш неизненадан от това нещо. <съсът> На тебе, кои са ти любимите автори? Еми, аз обичам, не знам, ако говорим за къси разкази, всичко от Чудомир до Шекли сигурно мога да в някакъв момент да ми е най-любимо. Иначе, ако ако говорим за автори, които най-много са ми повлияли, предполагам, че Стивън Кинг ми е повлиял най-много. А пък от тия, които най-много обичам, които са ми най-близки, така просто седне да ги чета, може би те ли прачат. Не знам. Много различни са. Да. Добре, чудесно. Значи наистина се звучи много обещаващо книгата. 12 е разказа. До там ли се ограничихте? Или решите, не... че е някакво така символично число? Това е част от случайността, за която си говорих, но Деве, просто в един момент, май, той предложи, да напишем 6, по 6 и така стой, аз, аз, той. половин дозина, да си разума, неща, половин дозина разкази да напишеш. И сега вече сме тяхна. написали новия, ама те са... Нещо в следващата. Пост, 12 фантастични разкази. Какво ви се иска да пожелаете на читателите с тези разкази? Какво ми се иска да открият? Ами... Всъщност почти всичките разкази са някакво предупреждение за това какво може да се случи, ако не... А, ако не мислим върху човешкостта си. Хм. Защото а, те са фантастични от до толкова, доколкото се развият в някакво бъдеще, ама бъдещето е твърде обозримо. В някакъв смисъл вече се случва и всъщност историите са свързани до голяма степен с това в какви нали, пост-човеци може да се превърнем или в какви не-човеци или колко, колко дивото в нас, което винаги е напирало някъде отдолу. А, и нито една а, а, цивилизация не е могла да го. А и то не е нужно да го потиска, но не мога да го възпре напълно. Може да излезе дори при, в най-ново време, при най-новите технологии, по един старо нов начин. А, така че, мен ми се иска лично по някакъв начин да успея да, да кажа. Просто мислете върху нещата, които биха могли да ни променят. И освен това, разбира се, се забавляват, защото в крайна сметка не очакваме край винаги е на забавление. Тоест, идеята е наистина да има едното и другото. Чудесно. За тебе? Ами, като цяло, стремежа да има някакво послание, свързано е най-вече с технологиите, поне в моите разкази, а, да се замисляме и да внимаваме какво ни очаква в бъдещето, как прилагаме технологиите какво, може, в какво могат да ни превърнат, не само ние, в какво ги превръщаме и докъде могат да променят живота ни. Благодаря ви много. Пожелавам на добър час на книгата. Мерси. И до следващите 12. Ще ви очакваме. До скоро. До скоро. С Делян Недев и Стоян Новаков си говорихме за 12 фантастични разказа с неочакван край.